като сме тръгнали да представяме отборите за световното първенство, ще е хубаво да представим и другият фаворит в групата на Франция, а именно Сенегал. Тук няма случайни футболисти. Имайте предвид, че всеки един от тези футболисти е твърд титуляр в отборите си, има опит, а и човече Сенегал имат Садио Мане. Колкото и да е възрастен, Садио Мане. На вратата имат един страхотен вратар като Едуард Менди. В защитата се открояват две имена – Мамаду Сар и Калиду Колибали. Има един защитник, между другото, по-малко известен, Крепин Диата, играе в Монако. Доста добър футболист е и най-вероятно скоро ще направи трансфер в голям отбор. Халфовата линия също е изградена от футболисти, които определено имат страшно голям опит, като може би най-отличаващото име е това на Папе Сар. Определено много стабилна халфова линия, да не кажа, че от африкански държави може би тя е най-добрата. Нападението е жестоко, страхотно нападение имат Сенегал, Садио Мане е ясен, но те имате и Николас Джаксън, имате и Исмаила Сар. Илиман Дие, между другото, аз много харесвам като футболист, страшно импресивен, така че определено нападението на Сенегал е плашещо. Да не забравяме Ибрахим Бае и Асане Диало, които най-вероятно ще влизат като резерви, но определено и те са страхотни футболисти. Ето и графично разпределение, долу-горе как ще изглежда състава. Едуард Менди на вратата, в защита Сар, Колибали, Нкете и Менди. Халфовата линия Папе Гай, Индриса Гай и Камара. Доста добра халфова линия между другото, въпреки че според мен Садио Мане ще помага повече на халфовата линия, отколкото на нападението. Нападението най-вероятно Николас Джаксън, Диае и Садио Мане малко зад тях. Определено, ако не бяха в група с Франция и Норвегия, този състав можеше дори да е първи в групата си, поне в 80% от другите групи. И въпреки всичко смятам, че ще има голяма борба за второто място, въпреки че и третото място, ако си един от най-добрите трети, дава шанс за класиране на 16 на финали. Така че този отбор ще продължи напред. Въпросът е кой ще му се падне на 16 на финалите, но очаквайте изненади, защото просто вижте състава.